Много от вас сигурно са чували странни истории за същества, които били видяли или просто заснети. Обаче, както винаги, ние не обръщаме голямо внимание, защото знаем, че са измислици. Е, днешния лист ще ви покажа пет същества, които са заснети на камера. Някои от тях може би са реални, някои от тях не, обаче вие сами ще прецените. Ако желаете си купите игри, периферия, книги и много други интересни работи, може да го направите от OZONBG с промокод GF3 за 10% намаление. Номер 5 се нарежда това странно същество, което след малко ще видите на екраните ви. Първо искам да ви обясня малко откъде идва и какво е станало. През 2011 година, март месец, в Япония става едно от най-големите земетресения и цунамита в историята, което се случва един път на 600 години, така казват учените. Земетресението било 9 по скалата на Рихтер и също така вълните били 9 метра високи. Точно поради това цунами 250 000 квадратни метра изчезват от площта на Япония, потъва във вода и 16 000 души умират, както 2000 са в неизвестност. Обаче сега сме говорили за бедствие, нека преминем към това същество. Точно в този ден на земетресението и цунамито се показва това странно същество с дълга опашка, което е бял на цвет, излизайки от водата. Някой смята, че е морско чудовище, други смятат, че това е напълно невъзможно да бъде каквото и да било, а трети смята, че това е газ. Какво е според вас, кажете ми долу в коментарите. Също така от видеоклипа може да видите сами как той излиза от водата, качва се на някаква сграда и изчезва на тавана. Обаче по видео може да видим, че е доста голямо, също така са доста дълга опашка и е много бързо бъргаво или както искате да наречете. Под номер 4 се нарежда този гигантски червей, който бива заснет в Исландия. Легенда твърди, че през 1345 година в езерата на Исландия живели огромни черви, на които можете да видите скелет в момента на екраните си, който показва, че дори те са имали кости. Както всички знаем, червите нямат кости, нали? Обаче все пак идват от древна митология и също така това е рисунка, така че не може да бъдем напълно сигурни. Някой смята, че това може да е рибарска мрежа, но никой не знае какво е точно. Номер 3 се нарежда това странно същество, което било намерено в Китай от работници, които се грижат за чистотата на водата. Веднага след като открили съществото, те го извадили от водата и го поставили в клетка, опитайки се да разберат какво е това нещо. Както сами можете да видите, това животно прилича малко на мечка, също така има остри ногти и щупило няколко клетки, също така и железни пръта. Също така това същество няма козина и едни смятат, че идва от китайската митология, а други, че това е просто бебе мече, чиято козина била падала поради простата причина, че прекарал твърде много време в токсичните води. Номер 2 се нарежда спагетеното чудовище. Да, знам, доста странно име, обаче, както си може да видите, то прилича малко като купче за спагети взети заедно. Това същество било снето на 1300 метра дълбочина от сонда в близост до нефтена платформа. Някои хора смятат, че прилича на бога на породата, който би от спагети, а учените смятат, че това е вид медуза. Също така те добавят, че има доста видове от медузите, които не сме изследвали, и също така на такава дълбочина може да се видят много странни изменения в животните, които познаваме, т.е. морските. Номер 1 се нарежда Нинген. Това нещо е огромно човекоподобно същество, живеещо в ледените води на Антарктида. За последните 20 години набира доста голяма популярност. Тези 30 метрови огромни същества имат ръце, крака, както и подобие на глава. Плаващи екипи в защита на китовете са споменавали, че са виждали такива същества, също така са и заснемвали, обаче за жалост записите са строго достъпни. Но преди години в интернет се появява един клип, който много тъмно и мътно се вижда образа на това същество, но е много лесно да се обърка с някой кит или скат. Точно поради тази неяснота не може да кажа дали това същество е реално или не. Но все пак надявам се клипът да ви е харесал, както и днешния лист. Може да е малко кратък, да, 5 за този път, не са 10 или 15, както в другите клипове. Обаче, както и да е, кажете ми долу в коментарите какъв желаете да бъдеш следващия топ 10, топ 15 или колкото желаете. Споделете клипа, ако ви е харесал. Абонирайте се and don't forget, stay cool. Tell me that you love me, even if it's